сме спортували, всеки един от нас, и във всеки отбор, дадена игра, има по един силен и много добре с уменията си ученик, който прави така, че всеки път неговия отбор побеждава. Не би ли се искало да бъдете част от този отбор, когато се разпределяте в кой отбор да се включите? Не би ли се искало да бъдете от отбора на Давид? Сега е, може би, времето да позволим Бог да ни използва в неговия отбор за негова слава. И можем да се представим отново всичките тези десетки хиляди бойци, които са се намирали през полето в този ден. От едната страна израелтяни, другата филистимци. Войни на колесници, стрелци, много от тях преминали през битки. Здравеняци, мускулисти мъже, зараснали терани, на които ги правят да изглеждат толкова страшни. И тогава отстрани на тези червендалисти и небръснати мъже, изниква един любопитен, добре сложен тинейджър, който чува предизвикателството на филистимския гигант към мъжете, които току-що описахме, извиква: "Дойде ли вече моят ред?" Други хора преди него имаха своя шанс. Те бяха предпочели да се скрият пред този страшен гигант. Но това момче с прашка казва: "Кога ще дойде моят ред?" И удивителното е, че той убива изполина само с един камък от своята прашка. Няма човек, който да не харесва тази история, няма християнин, който да не би желал да подражава на Давид, защото имаше кураж, имаше отношение, имаше вяра. И предизвикателството, което Давид простреля изполина, е: "Ти идваш против мене с меч, копия и стрелица. Аз идвам против тебе в името на Господа на силите, Бога на Израилите войски, върху които ти хвърли презрение." Това е отношение, това е смелост. Давид не се интересуваше какво другите мислят за тази ситуация. Той беше твърдо решен да действа и да защити Божието име. И всичко, което искаше, е някой да му даде възможност. Искаше цар Саул да му позволи да стъпи на бойното поле и да направи това, което може. И му казва: "Виж, царю, ти имаш така добре обучени мъже, но те са оплашени до смърт. Крият се. Техните мешки, техните раници стоят опаковани и са готови всеки момент да избягат от боя. Аз искам да си бия. Дойде моят ред. Нека опитам да го цепардосам този човек. Може ли да ми допуснеш до битката, за да видиш какво Бог може да направи чрез мен?" Каква страст, какъв ентусиазъм лъха от този младеж. Дали някога сте искали да извършите нещо за Бога, но хората около вас да не ви позволяват? Когато искате да направите нещо за Бога, но сте обесърчени, че или не ви забелязват, или хората, от които зависи това, имат други планове за разрешаването на даденият проблем. А вие познавате сърцето си, знаете, че Бог ви е говорил да направите нещо, но други песимисти около вас ви казват: "Абе, налягай се, парцарите." Те се плашат да извършат нещо истинско за Бога, но критикуват и пречат на този, който е призован да го извърши. Да, Давид не беше съвършен. Всъщност, по-нататък историята на Давид, макар и възходяща, показва, че той имаше труден характер и той не се вмества в представата на типичният християнски характер. Но той никога не е стоял безучастно на страни, докато някой си бръщолеви срещу Господа. Не беше съвършен, но беше човек, който застана твърдо за Господа, когато имаше нужда от това. И когато някой предизвиква Бога, Давид не можеше да стои безучастен. Той не знаеше какво е това да топлиш пейката в задната част на църквата. Той не беше човек, който само подвиква отстрани. Той винаги е между тези, които казват: "Дойде ли най-после моят ред?" Той е между тези, които се покланят на Бога, когато никой друг не се покланя. Той е между онези, които дават,
дарение, когато никой друг не дава. Той е между онези, които служат на другите, независимо кои са те и откъде идват. Той обича Бога и не може да му се попречи да прояви тази любов. Той може и да нямаш опита на другите войни с дългогодишен опит в битки, но беше готов. Той очакваше своят шанс. Той търсеше начин как да послужи на Бога и почувства, че точно това е момента. И има нещо характерно за хората, които са готови да служат на Господа. Те не търсят най-добрата позиция или кариера. Те не търсят най-леката работа. Те не търсят признание. Те просто искат да извършат нещо за Бога и го правят, защото го обичат. И ако ти и аз сме готови да си изцапаме ръцете за царството, трябва да знаем, че за нас има място на бойното поле. Сигурно някой си казва тази сутрин, да, но мисля, че нямам достатъчно талант за това. Бог не ми е дал тази дарба. Или пък сега нямам много време. Работя до късно. Семейството ми има нужда от мен. Казва се за Давид, че беше поклонник. Той обичаше да се покланя на Бога, но той не се покланяше на Бога само с устните си и когато беше в храма. Той обичаше Бога, пееше за Бога, той композираше за Бога, правеше музикални инструменти, на които сам свиреше за Бога. Давид се покланяше и със сърцето си. Давид се покланяше с ръцете си. Когато беше време да помага, той се залавяше с работа. Рискуваше живота си много пъти за царството. Давид се покланяше с начина си на живота. Как се покланяме ние? Само в събранието и то, когато сме в настроение, и само когато са запяли моята любима песен, въпросите стоят пред всеки един от нас. Всеки път, когато имаме издигната някаква нужда, когато сме разбрали за нея, когато се молим за нея, един въпрос стои пред нас. Дойде или най-после моят ред? Когато има някаква нужда, имаме ли нетърпението да откликнем на Божия призив? Дойде вашият ред, дойде моят ред, дойде твоят ред, приятели. Братко и сестро, дойде време да се включиш в битката с врага на душите, на църквата, на нацията. Никой не може да остане безучастен. Кой е твоят Голиат? Задължение, заболяване, зависимост, заблуда, загуба, завист, заключени врати, замрява мечта. И ако се взираме в нашия Голиат, ние ще рухнем. Ако се взираме в Бога, Голиат ще рухне. Същият Бог, който е помагал на Давид, протяга ръка на помощ и към нас. Срещаш ли се сега с твоят изполин, изправен с целия си ръст пред тебе? Писна ли ти е ухото от неговите постоянни викове и заплахи? Нека да не пробваме с чуждо оръжие, а да представим своя Голиат пред Господа, който е убиецът на изполини. И той ще ни даде победа в тази битка, защото е битка за промяна за негова прослава. Да поговорим за бойната стратегия малко. Всеизвестно е мнението, позоваващо се на изследване на битките в нашата история. България печели битки, но губи войни. Няма нужда да го доказваме с факти, това е така. Винаги накрая се оказва, че сме губищи във войните, а пък сме спечелили доста битки. Но когато говорим за духовната битка на християнин с Сатана, нещата изглеждат съвсем обратно, съвсем различно. Ние знаем, че той е страшен гигант. Сатана е победен от Христос. Чрез смъртта и възкресението си, войната е спечелена от него. И ние само участваме в сегашните битки, но знаем какъв е крайният изход от тази война.
Имаме проблем повече с локалните, с местните битки, с бойните действия всеки ден, когато го уповаваме достатъчно на Господа и търпим загуби. И тази битка с Сатана изглежда доста неравна за нас, когато уповаваме на своите сили. Когато разчитаме на Бога, битката става неравна за Сатана. Исус казва, дерзайте, аз победих света. Укрепете се. Използвайте ежедневното си оръжие, Божието Слово, молитвата, събранията, насърченията, разговорите, духовните разговори с брата си. Това е нещо, с което сте свикнали. Действайте. Вземете своите прашки с камъчета, вземете щита на вярата, Божието свято Слово, меча на духа. И това, което в 50 стих се казва, така и дълбоко, дебело съм го подчертал, но в ръката на Давид нямаше меч. Но в ръката на Давид нямаше меч. Това е интересна контрастратегия. И от тогава до днес поуките от тази битка остават. И те са подходящи и днес. Първо място, победите над изполините не се постигат, като се използва тяхната техника, тяхното оръжие. Давид нямаше меч. Неговото най-голямо оръжие, смъртоносното си оръжие, което го направи уникален, беше щита на вярата. Ефесяни 6 глава 16 стих. Щита на вярата. Именно този щит му позволи да не се повлияе от страховитите заплахи, от презрителните вметвания на врага. Щитът на вярата изчисти виждането му. Погледът на ситуацията бе трезв и различен. На второ място, победите над изполините не се постигат без необходимите умения и дисциплина. За да бъдем Божии войници, за да се бием по неговия метод, се изисква изкуство и контрол. И за тази битка ние се подготвяме всеки ден, всеки час. Да използваш прашката и камъчето на духа е много по-деликатно нещо, отколкото всичките оръжия на плътта. Доколко по-сладка е победата, когато камъкът попадне на точното място. Затова ние сме призвани да вземем своята прашка в тази духовна война и да не забравяме и петте камъка. Няма да говорим за петте камъка, може би сте слушали проповеди на тази тема. В една от своите книги Макс Лукадо пише за тези камъни. И за нас това е малко повече като, като информация. Тези камъни не са важни и като бройка, не са важни и като размер. Има мнение, наистина, че броят на камъните е 5, защото Голиат е имал още 4 братя гиганти, изполини. И може би си е казал, ще убия него, след това ще дойдат останалите 4. Не знаем, може би е така. Не са важни и големината на камъните, които използва Давид. Важен е човекът, който е изпълнен с Божия дух, Божия свят дух и знае как да използва си оръжието срещу врага. Ние честахме наскоро Йорданов ден, после Банов ден и всъщност това е празникът на кръщението на нашия Господ на реката Йордан и на Йоан Кръстител. Именно Йоан Кръстител казва на хората, Бог може, не смятайте, че вие сте Аврамова вечеря, защото Бог може от тези камъни да издигне чада на Аврама. Бог може да направи оръжие срещу врага най-младите новородените вярващи и да бъдат оръжие на църквата, на вярата, защита на Божието достоинство. Нека Бог да благослови всеки един, който е част от тази жива църква и да бъде участник в битката. Най-важният извод обаче накрая стои пред нас.
Как да мислим богоцентрично? Целият живот на нашия християнски живот и на църквата като цяло изисква богоцентрично мислене. Ужасно е, когато някой разказва за това как се е случило той да бъде избавен от някаква беда. Как е бил изцелен. Как Бог е направил чудо в неговия живот и говори първо лице, единствено число. И най-накрая никой, който слушат, не мога да предположи, че имам един жив Господ и всъщност славата е за Него. За разлика от Давид, който признава за Божията намеса в схватките с мечката и с лъва. Господ, който ми отърва от лапата на лъв и от лапата на мечка, той ще ме отърве и от ръката на този филистинец. Вярата, която имаме днес в настоящето, се поддържа от спомена за грижата на Господа в миналото. Това, което Той е направил за нас в миналото, е дава една сигурност и една увереност. Затова, нека да поставяме винаги акцента на Божията решаваща намеса, дори в най-тривиалните, най-обикновените неща в нашия живот. Да, трябва да бъдем смели, когато сме изправени срещу нашите голиатовци. Да, трябва да можем да преодоляваме големия проблем, който съществува в повечето от нас, а именно комплексите за малоценност, чувството за малоценност. Но най-важният изход от разказа за тази древна битка е, че не можем да останем безучастни, когато се засяга честта на Божието име. Не можем да останем безмълвни, когато неговата репутация и слава е засенчена. Фокусът не е смелостта на Давид, а върху достатъчността на Господа, която се проявява в слабостта на Давид. Само той казва това. Затова не трябва да крадем от Бога славата, която се дължи на Неговото име. Той е предвидил да получи славата за себе си. И затова трябва да последваме Давид в неговата вяра, която запазва погледа фиксиран върху Господа. Това, което Давид ни казва на нас тази сутрин, на всички нас, и което иска дебело да си подчертаваме, репутацията на Господа е в опасност. За мен това е най-важното. Това е достатъчното, за да рискувам дори живота си за нея. Можем ли ние да кажем също? Това е нашата гледна точка. В кои ситуации в нашия модерен различен свят можем ясно да видим, че Божията чест е заплашена? Можем ли да кажем, че за нас означава повече от своите облаги, от своята репутация или своята сигурност? Не си ли сега поставен в подобна ситуация, в своята работа или в своето семейство? Ние неминуемо ще бъдем изправени пред такива ситуации, в които ще бъдем обиждани, ще бъдем подигравани. Но когато се поставя на карта Божията чест, не можем да останем равнодушни и безучастни. Дойде и нашия ред. Може ли да кажем амин? Амин. Господи, ние сме предизвикани от Твоето Слово да пристъпим напред срещу врага, който дълго време толерираме в своите страхове, в своето неверие. Помогни ни да осъзнаем, че е дошъл нашият ред да се изправим срещу Него. Защото знаем, че стоим на страната на победителя. Слава на Неговото име. Thank you.
да ви изкажа, искам да да кажа, че имаме нови мъжи, така да се каже, които посетиха в края на миналата година Светите земи. Нашият декон брат Тенчо и Страни бяха за известно време там и поздравяваме, че се върнаха отново. И докато слушате съобщенията, помислете си какво ще ни разкажете накратко или да предадете поздрави от там. Просто наберете смелост да кажете нещо за това. Събранията хронологично тази вечер е последната вечер от молитвената верига, молитвената седмица и тя събранието от 18 часа и ще бъде в 250-на църква, първи квартал Чехимитър. Темата за молитва е за успешна и благословена 2015 година, молител Теодор Опленов. И не биваше да го казвам също така, защото сигурно няма да дойдете на нашето благослужение, но там службите траят по-дълго, тъй като има хвалени, има слово, има след това молитви, така че тези от вас, които искат, могат от тук да отидем заедно там. В следващата седмица започват отново всичките групи за изучаване на Библията от вторник, сряда, четвъртък, така че младежките срещи също от 19 часа, женското събрание от 16.30, молитвеното от 18 часа, така че нека да продължим активно нашият духовен живот в църквата. Следващата неделя пастор Игнатов ще говори за превъзходното познание сутринта от 10 часа, вечерта, 18 часа, тежестта на Господната ръка. Библиотеката работи веднага след събранието. Също така, книжарницата и все още има ремонт. Книжарницата влезе в ремонт от 2 дена. Благодаря за напомнението. Така че в продължение на поне една седмица напред няма да можем да си купуваме материали. За съжаление, но трябва да се направи ремонт за надолния салон. Обаче може да намерите тук новият брой, януарския брой на местник Сухница. Също така, хората подновява репетициите в четвъртък от 18.30. Нещо важно, обещателните листове. Ние сме в началото на новата година и в последната събота в месец януари ще имаме своето общо годишно събрание, в което не само ще имаме отчет за това, което Бог е извършил през миналата година на това място, чрез своята църква, но ще плануваме и бюджет. Затова тези обещателни листове играят доста важна роля в формирането на правилен бюджет. Някой беше казал, и сигурно е така, че напредъкът на Божието дело не може да бъде ограничен само от финансите на един предварително плануван бюджет. Но е важно, за да набележим приоритетите, по които църквата да се движи. Затова след събранието намерете обещателни листове, попълнете това, което считате, че Бог ви дава и ще ви даде на вяра през новата година. И върнете веднага или следващата неделя на нашата касиерка, сестра Маргарита. Така че, преди да спеем последната песен, ще помоля семейство Георгиеви да ни разкажат нещо за Израел. Разбира се. Как така? Здравейте! Радвам се, че съм пак тук при вас. Хаджи Енчо. Да, вече ми е Хаджи Енчо, да. Имах щастието да бъда в Израел, в Светите земи. Чувството е неописуемо да отидете в
където се е родил нашия пръст. Да ходите по тази земя, която е ходил той, да видите езерото, Тивериадското, където са ставали всичките събития в един живот. За гроба Господен не съм на 100% сигурен, че това е мястото, но чувството е, не мога да ви го кажа. Просто изпитвате една тръд, че трябва да се докосвате до, може би, до камъка, на който е лежал той. И защото всичко беше прекрасно. Но най-хубавото е, че съм пак на вас. Защото, когато съм далеч от нашата църква, от хората, от братите, сестрите, се чувства една пълнота. Хубаво е да го видите, защото когато четете Словото, сега вече го виждам тук. Знам как е. Знам планината как изглежда, знам гроба как изглежда, знам местното, знам реката Йордан. Имах даже щастието да се потопя там, където е кръстен нашия Господ. И дълго е да ви разказвам. Трябва просто съм изпълнен с емоция все още, но се радвам, че съм тук като и аз. Бог ви е благословил тази ден. Може би трябва дълго събрание само да слушаме разказите. Чух случка аз такава по време на тази песен 365-та ще мине дискусът за нуждите Божието дело, което всеки нас доброволно е решил да предостави. Песен 365-та. Пусна настоятелството на църквата и на своето удобно заседание.
утре понеделник от 19 часа. Нека се помолим. Господи, благодарим Ти за това, което ни предоставяш. Ние можем да предоставим на Твоето внимание за благословение. Защото не даваме от Своето, но даваме от Твоето за Тебе. И Те молим да отваряш повече и повече, не само сърцата ни, но ръцете ни, живота ни, да бе посветен на Тебе. Нека се справим. Господи Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и прибъде с всички нас, с домовете ни, децата ни, църквата на това място, църквата в нашата страна и по целия свят, през новата 2015 година. Да може слава. Амин. Амин.